какво става хора с Митс БГ, тук сме на S56. И аз съм тука! Да, и сега ще... Да тъй копирвача му ме. И сега ще грифваме сървъра София Крафт. То вече сме почнали, ама малко закъсняхме. Активе БГ 2. Да, Актив БГ е номер 2. Майне, почва ми лаги, човек. 26 FPS. Нормално. Спирам, някой се качва 150. Ох, майко. Не мразя това. По-добре да не пишете. Warp, Чай сега, Angels. ръга лист, ръга remove, долна, Warp, пау, Wheels. долна. Много Спаун и спаун. Кой направи нож, бе? Ай, отивам на Warp Wales. Аз го правя. Кога го махна, бе? Сега ги махам. То тук Аз съм... на едно място има 1600 Warp. What? Сървъра лагна, нищо не направихте, панар. Не. Ой, аз се чува, що не мога чупя. Какво направихте, бе? Го направи, Ерто. Нищо не съм правил. Ето се съвсем нищо направи, Боги, да. Виж какво направи, бе? О, спряха Не се. съм правил. Аха, не. Защото ми е тук. Ау, фак. Кой ти пише? Един приятел така. Тай е мотно. Го направихте, бе? Нищо не съм правил, бе, спряха Ляко се. от вас, бе. Нищо не съм правил. Пуснаха го. Еле. Да, пуснаха го. Я. Някаква тъпа парола тук, виждате. БРСП Hair 05. Айде. Просто премахнах спауна, нищо повече. Ма да се хората топ. То пак ползваме хората едитата, пак. Не, аз ще говоря, че направо с 7-0. Няма работа. Аз ползвам, като не ползвам се. Моите много хубави качествено премахани. Моите тъй. Ама ми пада FPS. Кой ти е тук? Software Aim Street, arrogant bullshit, fucking bullshit. Warp, отивайте ми Warp. Чай, аз съм какво направих ли си го, така би трябвало да е окей. Warp Ender. Охо, така няма нищо. Я видим Warp SMS. Айде. Чай, че се качих на мотора. Мотора лети във въздуха. Качи ми се на народ. Що не? Ще няма да On отнесе. street, motherfucking bullshit. Холограмите ще си ги оставя. Ще го знаеш ли? Warp... Не, тут бързо. Нека отивам на Warp Token Shop. Аз често сен това мръзен. Warp Event. Ай стига, бе! Warp... Nether. Добре, тук никой не... Бах ти коръжна Warp. Айде, чао. Тук има някакво често, кое има вътре. Warp SMS. После напишем ли поздрави Arctic Games? То няма ли Warp SMS? Ами аз го махна. Току-що. Махам всички холограми. Махай ги, напиши... Какво искаш. Я видим End of Event. Що не... Ето кой си махал евент, аз се чудя, що се премахва. Виждат ми тук Пандората хората, ама карай. Event, Guy N. Айде, така е по-добре. Нещо е рекламираш хакове. Той без той не е безплатен, но има вече ликнат. Warp... Кой лап не сме грифали? Warp Info. Ето е на спална май. Да. Warp Jump. Jump. Значи аз чум на Warp Kit Battle. Ох, той има повече за премахване. Франк Кой само има съм. с едно лоби? Якъба Join Шейт. София PvP или София... Де знам. Я Warp Kit Battle. Не, аз замахнах. Лагна пак. Мишо. Не е лагнал, бе, не е лагнал. Оправи се. Jungle Arena. What the fuck? Вау. Всички премахнахме, бе. Не бе, аз... Няма вече холограми.
Всичките ли ги махна? Да. Аз ще махам ларповете. Лар... Чакай, не ги маха още, чакай. Колко е чакам, бе? О, фак, бе. Варп. Аз махам марината. Аз нарисувах един хуй тук. Варп vehicles. Ой, чай, че падна бе. Да, аз го махна вече. Падна скоро бе. Капак. Абе, шут ми се маха постоянно гъмато е. Защото ти още на различни вороди. На мен ми се маха. Никъде си летат. Че е малко. Аре, бе. Еми... Аз Сървъра също съм лагна. мокнат. Сървъра лагна. Кой го направи? Нищо не съм правил. То път не ясно ще направи. Летко и какво след нас на нула бе? Нищо не се очутва, бе. Махал с бръша. Няма да не съм. Поправи ли са? Не. Та пак ще стане мокни. Сървъра крашна. Тъй ли е? Още не ми е крашнал. А. На мен не ми е Прави само. крашнал. Не ми даде да вляза. Не ми е изхвърли просто. Ами аз... Фудята. Е, някакво село. Сейф терял. Аре от мене. Варп. Всички ги премахнахме. Чакай. Дел, Варп. Не, бе, чакай, бе, не са всички. Всяка че на 100% ще го има. Warp. Варп, джамп. Варп, джамп. Какво се няма? Варп, токен, шоп. Warp vehicles го махнаха. Най-дел Warp crafts. Дел Warp dwells. Дел Warp enchant. Дел Warp end. Дел Warp event. Дел Warp food. Дел Warp chunk. Това накрая. Недър. Дел, Варп. Без сейфа. Има още. Не. Вече. Реден сървър. Имаше много копирани неща имаше от Арктика. Ама много. Много ли? Много. Трябва да сетне малко лава бе. Бъра, Сапахери, Лава 5. И аз съм така. На Ой, спална чакай, бе. тук има холограма, е тапак. Тапак си. Shut up, пенига. Чай, аз ще го правя. Аз съм садист. Ще правим ли табелка? Аз ще го правя. Спокойно. Ще сетнем обаче на друго място. Гледат това. Спална. Мене Вече плача. ще за огради. Колко е в Warp. песен върви, 6 не И то пак няма ларп бе. Чай, че аз съм бъркал. Я, мъва лист. Ще ва телепортна на всички на едно място, за да... Дей, че правя нещо. На... Къде си на спална ли си? Ерко и котиди ти на спална. Опа. А, така. Стой ти така сега. Това къде? В кой урод е? Знам. Мъга инфо. Не бе. Абе, напишите на коне на спаун. Спалн. Няма. МВТП... Мъвата. Не. МВ крейт. Мъва Кур. Чакай. Всички да пишете така. Мъвата пакур. Да. Спокойно е. То лагна. И сега ще се оправя. Защото сега са крейтва урод за това. Смята, аз преди имах сервер Pro и пак не могаш като създавах. Пък гледай го тука. Готово. Аре, аз съм там. Ето тук слупа, бе. Ами, окей, това беше там скоро и пай. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.